Баралум, добре дошли във втория епизод на Green Zone подкаст. Намираме се на Rooftop 59, за който не знае английски, където е едно много приятно местенце с басейнче, където ще влезем отново в мента вселената. Ако не знае, аз съм Слави Тоджаров, предполагам много от вас не знаят, но може да погледнете първия епизод с Иван Тишев, да разберете кой съм и защо всъщност съм поканен от мента тук да си говоря с интересни хора. А кой е моя гост? Това предполагам вече всички знаете. Моята много добра приятелка, която се появява навсякъде, от един за друг, един без друг, Игри на волята, Гласа на София, къде още? Стига вече. И много станаха. Госпожица Денислава, как си ден? Добре съм, чувствам се приятно. Приятно ми е, готино ми е, на басейнче. Безгрижно ли? Абсолютно. Както винаги. Ти както винаги. Сега, защо така кажеш? Ти не си от най-безгрижните хора. Не да съм най-безгрижна, но пък съм такъв характер, където изглеждам супер безгрижно, честно казано. Знаеш, че съм над нещата и повечето пъти, дори при някакви сериозни ситуации, при мен е весело. При мен винаги е весело. Да, така. Казва, знам защо, т.е. че аз знам, защото те също хората знаят ли, че ние с тебе живеем почти заедно, един на друг? Аз не мисля, че хората знаят. Да, ние сме съседи с госпожица Денислава. Да. Горе-долу цял ден си дрънкаме, както и сега си дрънкаме. Един етаж ни дели. Да, ние си живеем в мента вселената с теб. Абсолютно, нон-стоп. Добре, кажи, кога се чувстваш безгрижна наистина? Ама в тия моменти, не дето само да изглеждаш, но наистина го усещаш. Наистина съм се чувствала безгрижна, когато съм, честно казано, наистина без телефон и съм някъде, където мога да си почивам и да си мисля за нещата от живота. Последният път, в който съм се чувствала супер безгрижна, беше в игрите. Нямам телефон, изолирана съм. В Игри на волята, където всеки ден можеш да си щупиш главата. Да, но пък там ми е супер безгрижно, защото знам, че тези битовизми, които са в истинския живот, не ме натоварват, не ме напрягат. Аз се будя и си мисля само за битки, примерно. Докато като съм навън, дори да си на почивка, той телефон е с теб. Пък някой ще ти звънне, ще каже, че е спешно, дъра-бъра, петче дъра, това те изнервя. А там просто нямаш избор, защото нямаш телефон. Тоест телефонът ти отнема на тебе безгрижите. Ти много добре знаеш. Знам, да. Аз съм като телефонна централа. Ало. Значи, какво трябва да отидеш пак в Игри на волята? Да, трябва да ме затворят някъде за много дълго време, обаче. Мога да открадна телефона просто, не искаш. И да те вкарам в мента вселената малко така насилствено. Там всичко ще ми е без напрежонка, нали? Като нямаш телефон, то... Да, и наистина влизаш в това. Това е едно време беше така, ти, защото си малка и не знаеш. Какво малката, на колко ти за стар ли се имаш? Да. Значи мога да не изглеждам. Ще видам дядо вече. Може и да ми се разсърди, като ти казах, че си чичка. Да, няма ми викаш чичка, но съм стар достатъчно, че да го помня. Че съм малка. Да помня... Да, малко си. Да помня времето преди интернета и преди телефоните. Виж колко съм стар. Ти помниш такова време? Аз съм си имала детство с гумените ноки и деци към там на змията в час. Нали знаеш тази змия? Знам Пил. Ама аз съм имал детство, където въртиш телефона с шайбата. Такова не съм имала, но пък си имах последния влак на детството, хванах аз. Според мен. Да, до някъде. Макар че на границата си. На границата съм, но успях да го имам, което много ми харесва. Но тогава беше едно такова. Телефона беше да звъннеш, да кажеш, чакаме се еди къде си, и ако забравиш къде си чакате, няма намиране. Леле, това представяш ли, ако... Да, не е за теб. Да. Но пак знаеш колко свободно ти беше. И си ходиш, и не ти звънат да те турмозат, не ти пишат нон-стоп. Да, това хората си мислят, че е много яко, обаче то е затормозяващо. В интерес на истината. И даже аз усещам се как съм свикнала и съм влезнала в тая капсула, където ти се будиш и първото нещо, което е да си хванеш телефона и да отвориш, примерно, Инстаграм. Това е много лошо. И съм се хванала да го правя, но не мога да го поправя. Да, и аз го правя. И ти ли го правиш? Много е лошо, човек. Много. Това преди, знаеш ли кога ще ти се случи? Никога. Так, нямаш Инстаграм изобщо. Не само то, като излезна там вече Фейсбук, като стана модерен, пак ходиш и пак имаше нещо почти колкото Инстаграм. Не е същото, но... Добре, как можеш сега в нормалния свят да избягаме от това? Сега ти на морето, примерно. Що за това сещам най-лесно? За морето и аз се сещам наистина. И сега като сме на басейна, и като ми е лятно, и като ми е готино, и само за моренце си мисля.
Много ми е приятно. Как можеш да избягаш? Просто трябва човек да си организира нещата и да си ги подрежда по начин, по който знае, че е малък шанса да се допусне до там да се напрягаш за някакви такива неща. А пък аз най-често си повтарям, че човек не трябва да се ядосва за дребни неща. За малко сме дошли на тази земя, така че по-добре да си енджой на цялото време и колкото се може да ми е по-позитивно, по-розово и по-весело, честно казвам. И така, ще е по-спокойно на душата. По-спокойно ще ми е на душата, защото виж, аз много се напрягах преди за глупости. Често ми се случват някакви нелепи неща, ама аз супер много се ядосвам и се впрягам. Чак ме е боляла главата от глупости. И си викам, за какво сега? Защо трябва да се ядосва човек за дребни неща, като от нерви човек си докарва и болести? Нервите отключват всичко. Мислиш ли, че се справиш? Уча се още. Уча се, но знаеш ли, че напоследък май имам някакъв пробив. Мъничък, но важното е, че има разлика от преди и съм се хванала така на моменти, че малко по-лежерно го давам. И гледам да не се ядосвам, гледам малко по-така ведро да гледам на нещата. Макар, че понякога не може, но доколкото е възможно, се опитвам. Да, така. И аз мисля, че прогресираш в правилната посока. Питаш и аз, знаеш ли защо прогресираш в правилната посока? Защото живееш до мен. Не дейте. Не е ли вярно? Не е вярно, сега ти ще ме изкараш, че си ми учител за живота. Ще те бутна аз в басейна. Учител за живота, както за игри на волята, така и за живота съм ти учител. Какво научих от тебе за игри на волята? Кажи ми какво направих вътре от това, което ми каза. Нищо. Ама това е твой проблем. Напротив, не е мой проблем. Аз много добре си го изкарах. Даже по-добре, отколкото твоя план. Само да ти кажа. Така че не си преписвай качества. Значи, теб не те бях виждала сигурно от 2 месеца почти. И като се прибра и каза, ти имаш огромна разлика. Това не е от теб, това е от мен. Добре. Айде, ще го призная това. Верно. Не слушайте Тоджаров. Моя план... Защото си преписва разни качества, дето ма изобщо не са верни. Защо даваш лоши съвети? Не са лоши съвети. По-спокойна си, защото си общуваш с мен. Това признай си. Не, по-спокойна съм, защото най-накрая си промених някакви неща по себе си. И кой те юркаш постоянно да го направиш? Ти ми мъмреше на главата, както всички останали. И аз колко слушам? Като ти мрънкат всеки ден, то се набива. Да, влиза през едното и излиза през другото. Това е само в твоето. Добре, за волята. Има ли нещо, което не може да се постигне с воля? Според теб? Не. Според мен няма нещо, което да не може да се постигне с воля. Според мен даже изобщо няма нещо, не съществува, което да не може да се постигне. Има нещо като не искам, ама като не може, няма. И много хора често това много обичат да го използват като някакво оправдание. Не мога, то такова, то такова. Ма няма нещо, което не можеш. Защото ако се замислиш, винаги човек е изпадал в някаква, поне няколко пъти е изпадал в някаква ситуация, където той не се хваща, че прави някакви неща и ги прави, защото ги е поискал да ги направи. Може да са били много трудни, но го е постигнал. Най-лесно е просто да си метнеш краката на дивана и си кажеш, не мога. Но няма нещо, което не мога. Има, не искам. Въпросът е тук, разликата е, че с едното ще ти отнеме малко повече зор, воля, нерви, търпение, всичко. Време, всичко, да. Абсолютно всичко. Трябва да се напънеш. Трябва, защото живеем малко във времена, където хората някак си искат просто така с едно щракване на пръсти, да си качиш краката така, да не правиш нищо и нещата да се случват от само себе си, а то няма как. Просто за да постигнеш нещо, каквото и да било в живота, хубава връзка или чисто кариерно, да се развиваш, за всичко трябва да дадеш, за да вземеш. И трябва да работиш по въпроса и да се стараеш, да си целеустремен. Точно така. Понякога не взимаш веднага, трябва понякога много пъти да даваш, да продължаваш да даваш, без да взимаш нищо, докато накрая не се върне. Да, и знаеш ли какво почнах да си прилагам в живота много пъти? Аз, примерно, виждам, че няма смисъл в нещо да го правя и сега си казвам, мале, това сигурно няма да стане.
Обаче преди си казвам, това няма да стане и го оставям. Обаче сега си казвам, не, сега може би минават ми мисли през главата и си казвам, това няма да стане, ама поне ще пробвам. Защото, защото после, ако не стане, ще си кажа, дадох всичко от себе си, поне пробвах. Ама не стана. А иначе ще си кажеш... ако бях направил така, ако, и то това можеш да слагаш запетайки с ако до утре. Накрая цапа и мириш. Да, факт. Как се озова в гласът на София? Ти също от София си. Аз съм родена тук в София, да. Аз съм си абсолютно натурална софиянка. софиянка. Даже през смисъл трето поколение софиянка съм. Добре, не че има много значение. Има значение. Стига говори глупости. Има значение. Абсолютно никакво значение. Но добре, трето поколение софиянки. Как се озова в гласа на София? Знаеш ли, от гласа на София се свързаха с мен и ме поканиха да отида, и да интервюирам хората. И аз викам, Боже, това не съм го правила никога, как ще стане това? Абсурд! Не, че съм срамежлива, знаеш, че не съм, нямам притеснение от камери, от хора, много съм социална, обаче някак си, само си представих как хода с микрофона и някой ме реже. Мале, направо си викам ужас. Край. Резаха ли? Между другото, бабите много ме рязаха. Явно не си гренма фейворит. Не знам за... Бабешка любимка. Явно не съм, да, но така се озвах там. Те ме поканиха да пробваме, да отида на тема, нали, един за друг, когато го водех подкаста. И то реално това беше тематиката и въпросите за един за друг. Ще бяха? Вие един за друг ли сте? Как разбирате, че с някой сте един за друг? Да, и това общо взето темата се въртеше около тези въпроси, такъв тип въпроси. И честно да ти кажа, не вярвах да имам такъв успех там. То взеха, че се обърнаха много добре нещата и останах очарована. Приятно изненадана по-скоро. Да. Но е забавно. Милиони събра с тия гласове. Да, не мога да повярвам. И аз бях толкова скептично настроена. Викам си, леле, сега това няма да стане. Аз дали ще се справя, както винаги се подценявам, все нещо не ми стига. И все пак пробваш. И все пак пробвам и. Много интересно, като тръгне с някакви очаквания на някъде, в каквото и да било, винаги се разочаровам. Ама като тръгна с някакви такива никакви очаквания, или си викам, мале, това са колко ще е гадно, и оставам очарована. Да, то винаги е по-безопасно да го правиш това, защото ако се получиш зле, ти така рече си очаквала нищо. Така че, окей. И всеки път, ако се получи малко по-добре от очаквал, ти вече си щастлива. Докато обратното, ако се получи мега яко, ти си го очаквал и добре, каквото очаквах. Да, точно. А обаче нещо ако куца и вече си прецака. Ма то не можеш да го няма пълно щастие сега, да, абсолютно. То си е малко това като игра на тото. Я се падне, я не се. Игра на тото. Абсолютно. Има си доза късмет в тези неща, В кое? Това, което говори, няма доза късмет. Къде са забити в... Има доза късмет в очакванията ти за нещо. Имам си дни с късмет, ето така ти го казвам. Има си неща, където през деня ми върви, през другата част не ми върви. То си е късмет. Има хора с много криви дни. Аз, примерно, понякога съм много крив ден и не разбирам защо имам крив ден. Така че във всичко има късмет. Да знаеш. Късмета Санчо. Добре, късмета Санчо. Както и да е. Да. Научили какво е нужно, как днес ще спобеш? Как разбирате, че сте един за друг? Научи? Как да разбера, като си нямам никой? Не знам. Можеш да си научила какво да търсиш? Как да науча, като те хората се притесняваха от микрофоните и от камерата и по-скоро като ме видяха и бягаха? Все едно тамян носех и ужас. Изглеждаш страшна. И какво не знаеш как се разбира дали сте... Ма що паде? Ти дори да си сама трябва да знаеш, така разбираш, че с тези хора, които не сте един за друг. Ама то няма правилна формула за тези неща, особено в връзките. За мен просто няма правилна формула. Там просто се хвърляш, все едно се хвърляш на сляпо и каквото стане. Ти не знаеш, виж, че има хора с по 15 години брак и изведнъж нещо рухва. Просто няма правилна формула за това и никой не е застрахован в едни такива отношения. Затова никога не знаеш дали човека, който е с теб, с него сте, нали, един за друг. Защото
неща стават и, както се казва, и на 110-я километър каруцата може да се обърне. Може да се обърне и на 5-я, може и на 15-я, може и на 110-я. Никой нищо не знае. Така. Какво всъщност значи да сте един за друг? Според теб. Защото това не е да сте перфектни. Няма такъв вариант, където двама човека да са перфектни, да си пасват на всичко. Няма как да са перфектни, но според мен хората, които са един за друг, и когато тръгнат и те просто вървят заедно. Разбираш ли, те градят заедно, между тях има разбирателство, има приятелство, има доверие. Ето това е да сте един за друг. А не да сте много красиви, да сте много не знам си какви, да сте двамата руси, двамата тъмни, да сте като Барби и Кен. Това в никакъв случай не означава, че сте един за друг. По-скоро чисто в отношенията бих казала. И то, според мен, е такива основни неща, дребни, които хората много пренебрегват в днешно време. Това да си приятел с половинката си е много важно. Да може да си споделяте, да имате горе-долу еднакви интереси. Нали, не може да е изцяло еднакво, но общо взето да имате що годе еднакви интереси, да градите заедно, да почнете някъде от нулата и да се обърнеш след 10 години и да си кажеш, гледай докъде стигнахме. Ето това за мен са хора, които са един за друг, защото... Да, много добре казвам. Да, просто... Приятелство, вървите заедно, доверие и стигате до някъде. Абсолютно, и да стигнете до някъде. Напред. И много компромиси. Ами да, в много компромиси трябва, ама и от двете страни. Ами, нали знаеш, аз сега даже имам и още приятели, скарат се, разделят се, тя такава, после той дойде, тя такава, после тя идва, той е такъв. Ма няма такова нещо и да почнат да се хокат и се единия е виновен. Винаги и двамата души са в кюпа и щом нещо се случи и някак си и двамата поравно бих казала, че нали, са виновни, но хората вече дори не искат да правят компромиси. В смисъл, много е странно. Те самите връзки на хората са странни в днешно време. Много. И някак си, аз даже сега седа, гледам хората и се чуда и си викам, Боже, защо така? Ама живеем в такива времена и то това няма как да се оправи, за жалост. Може да се оправи с повече безгрижие. Колкото повече такива моменти си слагаш, някакси си рестартираш мозъка, защото ако си постоянно в някакво такова напрежение, дали за връзка, дали за работа, за каквото и да е, и накрая няма да ти се получи. Хората бъркат малко това безгрижие, и то душевно безгрижие, бих казала, е много важно. Защото точно както ти казвате, не се напрягаш за такива неща, защото това много тормози, в един момент се изхабяваш. И психически се измаряш и то започва да ти личи на външния вид и на всичко, че просто нещо не е наред. А ти толкова вече си се напрегнал да си загрижен за това, за онова, Трябва малко по-чило да го дават хората, без напрежонка. Трябва, Ами да, защото хората не знаят как да се радват на живота. А те почват да се радват, като го закъсат с нещо. И после почват да оценяват това, онова. И ми даде, ама... То, нали знаеш, човек докато не си изпати или не загуби нещо, до тогава му е се и не оценява нищо, все му е през просото, е така. А не трябва да е така, бе. Сме ли просто устроени така да работим? Нещо ти липса само когато го нямаш. И тогава го оценяваш. Много сме неблагодарни хората. Да. Ние сме, между другото, много сме алчни. Ние сме най-алчните същества на тази земя. Аз съм се убедила. Наистина много... идва лято. Сега, вместо да ти е кеф, моренце, така, много жега човек. Направо ужас не ми се излиза. Дойде зима, мале, страшен студ, нямам търпение да дойде лятото. Разбираш ли? Ние просто нямаме угодия. И наистина така сме устроени, за жалост. Ама, това е, както казах, за малко сме на тази земя и аз предпочитам да... как да ти кажа, да я прекараш така до басейна, където си говориш лежерно с хубави хора. И понякога с мен. Да. Да, но някак си да се обграждам около хора, които нямат напрежонка толкова много, защото то почва и на мен да ми влияе. Да, то прихващаш. Каквото около тебе, това идва в тебе. Да, точно така. А аз имам чувство, че съм като някаква гъба. Като дойде някой, аз попивам всичко. И после на мен ми се отразява. Ами ти ли се е случвало така да срещнеш някой човек
Абе, човек, ти направо... 5 минути си го видял и вече като си тръгнеш и направо главата те боли, имаш чувството, че си копал картофи цял ден. Да, има такива хора. Ето наистина просто напрягат да са около те. Понякога си такива хора, понякога просто преминават през някакви неща и ги правят такива хора. Факт. Има и обратното. Има хора, при които като си, също си почиваш. Все едно не си около хора, ти действат наобратно. Така е. А като се замислиш, реално няма човек на тази земя, който да е без проблеми. Всеки има проблеми. Просто важното е да не ги, как да ти кажа, да не ги пренасяш на околните. Защото това вече почва да трови околната среда. Трябва да научим хората някакси да си лячат повече. Ами да. В принцип е тук, ако дойдат, Kitchen 59, е така, на басейчето, да, много приятно на зарез. Приятничко, спокойничко. И можеш да си почиваш. Добре. Лозунга на мента освежи момента. Много е яко, нали? Това, между другото, е много креативно. Да. Ево, за който се сетил да го направи. Миналия път също казах аз. Абсолютно също. Много е яко. Не, много е яко, наистина. Ти как освежаваш момента? Е въпросът ми. Какво правиш, за да се почувстваш по-свежа, когато нещо не ти е както трябва? Когато нещо не ми е както трябва, обичам да слушам музика, да хода да тичам навън или по-скоро да отида да тренирам, защото така разтоварвам. И като отида и си тренирам и си слушам музика и по този начин малко така рефрешвам. И така се чувствам по-добре. Или по-скоро да направя някой поход, да съм някъде в планината. Това ме кара да се чувствам много добре. Някак си се чиста така, душевно се чиста и се чувствам супер. Ти затова си толкова мощна. Затова ви ходиш по игри на волята и ги биеш там. Да, аз не правя аз съм си родена за това, бе. Аз не правя такива неща и гледаш, едва му страдат стига. Щех да умра. Аз ходя в Люлин в такива моменти. Виж, това не е за всеки. Това какво означава? Ще ти кажа аз на те, това не е за всеки. Ти казаш, че ще умреш. Да, така, наистина ще я умра. Мисли иначе с тази глава. Може ли такова нещо? Мисля, да си почивам. Мисля, бе, знаеш, че мисля повечето пъти. Добре, разказах ти за мента вселената, място, където няма филтри, всичко е неподправено и си чатим. Имаш ли такова място, което не е вътре в реалити шоу? Място като място. Или човек, всъщност, да така, да се чувстваш така. Все едно си в мента вселената. Нямаш ли? Не мога да се сетя в момента. Ще ти покажа моето. Кое е твоето? То е в една гора близо до нас. Много Ти си ходил до езерцата, нали? Не, там има много хора. Аз съм си намерил място, където няма хора. Сега гледай, сега ще ме гледат тук хиляди човека, ще ни го намерят. Нямам такова място, но по-скоро пак ти казвам, като съм сама и дали съм в гората, важното е да има музика с мене. И ако има музика, всичко ще е наред. Такова място мога да си намеря и в парка, в планината, из града, даже понякога е така безцелно да си карам. Също ме успокоява много. Така че... Носиш си го в тебе си. Но аз си го нося в мен си, да. Нали знаеш, че аз съм си някаква по-такава странна личност? Да кажа ли какво е? Как ти дигам телефона? Здрасти от качалки. Точно така. Пълна от качалка. Така. Ама знаеш ли колко ми е хубав живота, като съм от качалка, защото не съм като всички и ми е много готино. Защото само аз мога да разбера себе си, честно казвам. Наистина. Никой друг не може да ме разбере и ти не можеш да ме разбереш. Не знам. И се радвам. Щеше да е странно, ако те разбира. Няма се да е странно. Аз просто живея в един мой си такъв балон, дето ми е много хубаво. Обичам живота да ми е хубав. Животът е прекрасен. Добре, малко клише, но ще остава. Кое бе? Животът е прекрасен. Гледа ли си филма? филма? Моя си живот си ми е много прекрасен, честно. Като се замисля, тук там имаш някакви перипетия, ама като всеки човек, но наистина се радвам на живота. А и честно да ти кажа, откакто излезнах от Игри на волята, съм 10 пъти по-на тая вълна. Животът е прекрасен, защото видях какво е да нямаш, видях какво е да мизерстваш, видях какво е да гладуваш, да нямаш никаква храна и тези неща преди това не ги оценявах. Би ли променила нещо в живота ти? Сега ли? Нещо назад би ли променила или какво искаш да напред да се промени? Да, естествено, че бих. Аз имам много работа по себе си. Боятрески за дялкане. То е за напред това.
Да, честно казано, отпреди има неща, които вече съм коригирала. Просто ми е малко странно да свикна с тях, защото аз направих много рязка промяна. И това ми дойде след като излезнах от игрите, честно казано, защото аз като ми изхвърлиха на това чистилище, на тия скали там няма какво да правя, гледам морето и само си мислех за живота. И как трябва да си променя някои неща. И просто, честно казано, това място там ме очука и ме кали, защото аз работих върху себе си през цялото време. То отняма и какво да правиш, вече започнах да си мисля за навън, какво не правя като хората, къде греша, какво искам да променя. И много, много добре ми повлия. Да, разбирам те. Това мен в Survivor ми се беше случило. Така че аз там върших от време нещо, но това с висенето на плажа и преосмисленето на всичко. И да, не виждаш ли, че хората излизат примерно от някакво време и да, страхотно място, много такова, аз всичко оценявам и минават се 2-3 месеца и вече всичко пак си се връща в нормалното. Докато при мен не е така. Виж, хората са различни. Факт. 10 години по-късно аз се върнах на същите ми плажа, за да се замисля пак за тия неща. Да, много е хубаво, много е приятно да ти се случат някакви такива неща. Да, ето това трябва да препоръчваме. Ама не точно игри на волята, защото нормален човек отива в игри на волята се пребие, знаеш. Знаеш, това е шоу за физически много подготвени хора. Не е шоу за средния човек. Не съм съгласна. Според теб, ако вземем такъв среден човек, като ли сте го пуснем на игрите в игри на волята, той ще оцелее. Чисто физически. Ти не си ли виждал през сезоните колко хора, където нямат чак кой знае какви физически качества, докъде са избутали? До финал почти. Стига сега. Нема някой без физически качества е така, дето е избутал до финал. Средният човек е много щупен. Средният човек това е за подготвени хора. Сега. Това е страшен експириенс. Какво? Аз не мисля, че напротив. Игри на волята си е перфектното място, където можеш да се научиш на тези неща. Да, но трябва да си подготвен. Ама, ти трябва да си подготвен за всичко. Аз това казвам, не може да си подготвен за всичко. всичко. Да дойде зима. Не, ти в момента точно така го казваш. Ето сега ти давам пример. Все едно идва зимата сега и не отиваш да си сменяш гумите с зимни, защото, нали, за всичко трябва да си подготвен. Да, обаче да отидеш да смениш гумите с зимни ти отнема 2 часа. Нали така, да се подготвиш за игри на волята ти отнема месеци, ако не си професионален спортист. Ама ние какво си говорихме? Това казвам. В началото на подкаста, че за всяко нещо, ако го искаш, ще се случи. Сега, ако отидеш там и се потрошиш, очевидно, значи не си се старал отвънка достатъчно. Аз така бих го разбрала. Точно. Ама аз това казвам. Аз да провъргах. Не, аз това казвам, че ако отидеш там, ти трябва да си подготвен. Не може да вземеш средния човек от улицата и го сложиш утре на игра. Трябва да си подготвен и то трябва да си сериозно подготвен, защото това не е шега работа, това шоу. Не, ама всички си мислят, ето до ден днешен ме спират по улицата и първият въпрос, който ми задавате, наистина ли ядете? Ма ние не ви вярваме. Да, знам и на мен. Това е много гадно. Не стига, че си сприличал на някакъв вече спаружена аспержа там вътре. Така. И те питат, верно ли не яде? Не, човека. Аз имам много добри актьорски умения. Не съм ходила в надпис, но все пак. Дори си контролирам тялото да слабее, докато ям. Не знам, толкова е лесно. Просто пускаш първа серия и пускаш тази, която серия е в момента, виждаш разликата между човека и се вижда, че не ядеш. Да, това е много лесно, но не знам. Хората просто не могат да си го представят за това. Аз за това всеки, който ме пита вече, наистина ли не ядете, аз му казвам, ходи си пусни анкетата, кандидатствай, влез и ще разбереш. Даже вече не се я обяснявам, защото те не вярват. Аз им казвам, че не ядем и те ми викат, да бе, да, лъжете. Да, те не могат да си го представят просто. Така, знам, че ти имаш много лески в теб. Плюс синият ти отбор в игри на волята, като цяло синьото си е част от живота ти. Гледай, какво нещо, обаче аз не се бях замисляла. Ама сега ще питам един тежък въпрос. Синьо или зелено, кое е по-яко? Сега. Хубава работа сега. Не може ли и двете? Що да не може? Ние сме в мента вселената, тук всичко може, тук няма филтри. Синьо-зелено се казва. Синьо-зелено е цвят. Да, аз обичам и синьото, и зеленото. И розовото, и бялото. Това са и жълтото. Маля, ужас. Изредих всички цветове. Аз харесвам цветовете, защото съм щур човек и искам, даже като се обличам така, да си имам зеленичко, жълтичко, синичко, да ми е весел живот. Да, забелязал съм го това. Наистина, с какви ли неща се обличаш? Да, и готино. Чакай, че се сетих последния път. За кое? За една рогля. Дето трябваше да я завържа.
И ми скъса роклята. Да, Само трябва да да си ви купуваш кажеш, да. по-добро, по-здрави рокли. Помолих Тоджаров да ми завържи отзад роклята на врата и той каза така хръц и връзката остана в него. А дори не я напънах много. Ай, дайте. Кой Трябва знае? да ти по-хубави рокли. Не дей да казваш марката, защото ще им направим лоша реклама. Края да ти направя едно блицче малко да те поизтормоза екстра. Давай. Чакай, сега ще видиш за какво става Ей, въпрос. ти да не си ми приготвил някакви гадни въпроси тук. Първите ти 3 асоциации с мента. Тук искам клоус кадър, моля. Добре. Лесно. Море. Ти помагам ли? Момент сега. Аз си представям даже и някъде, малко странно ще прозвучи, защото е зелено и си представям някъде е така една тревна зелена площ, ама пак да си някъде в планината. Добре. Хубаво слънчице. Мента. И някое купонче. Добре. Любимите ти 3 зелени неща, защото за сините знам. Ама зелени като храна ли? Зелени като всичко. Ами зелени дрехи, обичам да ям всякакви зелени неща. Краставица, спанак, броколи, всичко зелено много обичам. Аспержи и... Трето, 3 ли каза? 3. Дървета, всякакви зелени дървета. Много харесвам. Растения, айде да не са дървета, всякакви Растения. Да. Добре, какво означава да си безгрижен? Какво означава да си безгрижен? Просто да приемаш нещата малко по-полека, да не се напрягаш толкова много, да не си ги слагаш толкова на сърце. Има проблем, не се фокусираш върху проблема, фокусираш се върху решението и се освобождаваш душевно. Това е да си безгрижен. Браво! Впечатлен съм за момента. Имаш още, не се притесня. Лайм или лимон? Лайм. Добре. Даже като си хода по партията да си поркам и те като ме питат лайм или лимон, винаги казвам лайм. Потвърждавам. Има ли лятото край? Трябва да ти е... Знаеш ли какво? Няма лятото край според мен. На мен ми е лятно по цяла година, защото ми е лятно отвътре. Душичката ми е лятна. Разбираш ли? То зависи какво носиш и тук. Аз лятото не го свързвам само с джумбаре, почивка, море и купони. Аз си го свързвам да ти е лятно в душата. Всичко да цъфти. Когато е зелено, когато е цветно и просто е така, всичко е по-хубаво, като е лято. Ти е лъчезарно. Да ми е хубавичко. Добре, в отговор. Какво означава освежи момента? Освежи момента с мента. Очевидно. Да си над нещата е състояние на духа или въпрос на осъзнат избор? Какво? Да си над нещата, т.е. да си безгрижен, да Да. ти пука, е състояние на духа. Постоянно си така или е осъзнат избор? Състояние на духа със сигурност. Така е. Абсолютно категорично, на 100%. Защото състоянието ти на духа е всичко реално. В смисъл, това не е... То е въпрос на... Те двете ходят ръка за ръка. В смисъл, Точно въпрос така. на избор и състоянието ти на духа. Ами ти ако си избереш да си като някоя гнила круша, няма как да ти е хубаво. Но ако избереш духовното ти състояние да е такова, значи, ето. Така е, съгласен. Макар, че има хора, които са си родени по този начин да са... Как? Наистина над нещата. Или поне такъв вид дават. Абе, поне такъв вид дават, ама и тези хора някак си дълбоко вътре в себе си, пък мисля, че не са, да. Може и така да. По-скоро е като някаква маска се едно, аз така го разбирам. Няма Може и човек, така. който да... Чак пак толкова да си над нещата. Да, съгласен. И според мен и двете. Първо трябва да И го двете. поискаш и после трябва да се научиш да го контролираш. Абсолютно, защото, нали ти казвам, върват си ръка за ръка тези двете. Няма как да имаш едното, ако нямаш и другото. В смисъл, едното е следствие на другото. Как си представяш мента Вселената? Мале, много яко. Представям си го някак си много зелено насякъде, с някакви цвечета и с някакви малки човечета, такива с ни зелени косички, дето ходят. Малко са като тези... не като миньоните, ами като тези, бе. Елфите. Не елфи, те бяха едни сини такива. Тролчета.
като тролчетата. Че само пееха и... Човек, представяш ли си така някъде зеленина и всичко в някакви малки тролчета? Добре си я представяш, отговаря да... В смисъл, много яко. И просто си като в някаква детска приказка. Ей, така си го представям. Браво. Да, много добре си го представяш. Любимият ти коктейл с мента. Или как най-много обичаш да пиеш мента? Мента с спрайт. Мента с спрайт. Много ми е хубаво. Преди пиех много мента с мляко. Обаче сега отиваш на плажа, то малко мента с мляко и накрая... И накрая млякото вкиснато. Айде да не ти казвам накрая къде завършваш туалетната. Да, не е в мента вселената. Млякото противник на мента вселената. Хубаво е, но не е за плажа. Аз за това по-скоро започнах да си пия ментата с спрайт, защото ми е някакси по-готинко ми е. А пък от млякото ми става много тежко. Представи си да изпиеш 4 менти. Това си един литър мляко. Ти колко мляко човек е той с това пълна чаша мляко е? Ти слагаш и толкова мента и после като напълниш чашата до тука. Да, ти пиеш по-младоски, извиня. Пропуснал този вариант. Младоско голямо е това. Това беше. Всъщност, много ти благодаря, че ми беше гост. Хората видяха ти всъщност колко перфектен участник си за подкаст. Те не че не са го видяли, аз мисля, че за четвърти път си говоря с теб. Май за четвърти, да. Да, аз мисля, че за четвърти. Но тук беше най-безгрижно и най-приятно. Да ти кажа честно, да, си достоен участник за Мента Вселената. Благодаря отново на Мента за чудесната идея и за това свежо и лежерно бягство, което ни подариха днес. Искам да благодаря на теб и на Мента Пещера, че ме поканихте тук да си говорим за такива хубави неща от живота. Интересно ли ти беше? Много ми е интересно. Приятно ли? Приятно ми е, хубаво е, обстановката е страхотна и разговорът ни е чил и всичко ни е чил, без напрежонка, лежерно, както му е редът. Да, наистина. Този подкаст наистина ме вкарва и предния път и сега наистина ме вкарва в един такъв Мента момент. Вселена. Да. Сега да ви пожелая ви на вас да си намерите Мента Вселената и ще се видим там някъде в безкрая. Не забравяйте да ви бъде лятно в душата. И безгрижно. Да.